На 6-ти е доста сложна, повтарям, операция с доста ресурс на ГДБОП, но наистина се получиха нещата. Задържани бяха 5 лица, като това са задържани за срок от 24 часа по ЗМВР. На 3 от тези лица вече имаха 72-часово задържане от окръжна прокуратура по ДП-то и впоследствие окръжен съд Бургас е наложило по 3 постоянни мерки на 3 от лицата. 2 лица към настоящия момент се издирват и те първа ще бъде установено тяхната съпричастност към воденето досъдебно производство. Основният обект, така казано, който ние наблюдавахме, лицето, което е от Бургас, при тези срещи, които извършва на територията на Стара Загора и на град Варна, през цялото време и в всичките случаи, в които е провеждал срещи, взима съпругата си и детето си. Пътува с тях, те присъстват в близост по време на срещите са в района и това е една конспиративност, която ползва той и едно алиби при евентуална проверка. За това обвинение предвиденото от закона наказание е лишаване от свобода от 5 до 15 години, като кумулативно с това законодателят е предвидил и глоба в размер от 20 000 до 100 000 лева. А по отношение престъпното сдружение, предвиденото от законодателя наказание е лишаване от свобода до 6 години.